Тук ще скубим сьомгите след малко. Ами забравих бруса, а наточа куките. Да видим, ти ще скачаш ли? Какво става? Аре, късай. Късай да видим. Ай! Викат умрели по реките, беле. Оле, майко. Явно си нямате на представа за какво стана въпрос. Много са силни сега още. Идвай. Аре, пак сега скача. Оплете се. Най-маят кога се върти около устата и перките. Ще излезе сам на брега, излезе. Ай! 3-0. Много са дема. Лека става. Ай! Това е. Изри водата. Неща. Така. Такива народ са ги лове. Къде са умрели по реките. Всичко може да има. Отказах се от някои неща, ма риболова и лова. Още го държа. Браво. Айде, още един път. Така. Красота. Айде. Оплете се. Айде. Нема спиране. Гледайте отдолу колко са. Отдолу идат торпеда. За това едно. Бабай. Коста. Сори. Вика умрели, беле. Гледай, коста. Разпирам. Оли смак. Гледай, що става. С ръце ги фащали, бе. Децата. Децата с ръце ги фащат. Така ги фащаме. Забравих да включих ли камерата, не знам. Окей. Така ги скубат децата на ръце. Това не е свиня, бе, Батахов. Come on. Или ще късаш, или не. Това е. Нема спиране. Гати торпедото. Нема спиране. То най-малко 15-20 кила. Като издрусат нещо. Майстор, че съм кола направил. Знам, че не ви е кеф на някой. Колко и да ви не е кеф, така съм и на лова. Другото го оставих вече. Не се занимавам. Айде, латък. Айде. Помогни ми ти, че нямам кепче. Така. Айде тук да сортирам. Гледай какво става сега така. Така, помогни. Още един път.
Хайде. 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 Ето ги. Кой не вярва, ако съм включил камерата, да? Че не мога го извада. Колко е малък. Няма кепче. Ела го хванете на ръце. Еге. Живи и здрави. Така. Да видим. Можело с ръцете и децата го правили. О, майко. Его е коста тук. Приказки само. Само приказки. Его е коста. Вчера писах, че 15 години не съм чупил тази пръчка, но днеска мога да щупа. Зато и се връщам в Канада. Лов и риболов, колкото си искате. Ето тук ела. Ето тук. Ела така на плитката. Ела. Ето така. Браво. Това е приятел.